Това е към всички фенове на ЦСКА, които излязоха от дупките след загубата на Левски. То всъщност, пичове, вие сте най-голямото дъно в момента. Вие не знам какво правите в Европа още. То всъщност първо бяхте размазани от Карабах, на късмет се класирахте в следващия кръг, след това бяхте размазани от Телавив. Те пичове буквално ви трябваха още 10 минути, нямаше да издържите. И сега всъщност Офи Крит, те пичове тотално ви сравниха с земята и сега пускате билетите за домакинския си матч реванша, който трябва да печелите с 5 гола разлика и билетите са ви на 7-8 евро. За какво ги пускате на толкова, защото знаете, че няма ви стъпи никой на стадиона. То всъщност имайте уважението, всъщност бати байганевското менталитетско мислене имате, пичовете. Всъщност вместо да подкрепяте българските отбори в Европа, вие само чакате даден отбор да загуби и веднага да почнете да пишете негативни коментари. Всъщност това, което мога да ви гарантираме, че ЦСКА играе най-слабия футбол в цяла Европа в момента. От всички отбори, които играят в предварителните кръгове в Шампионска лига, Лига Европа и Лигата на конференциите, ЦСКА играе най-трагичния футбол. Няма какво си кривиме душата. Христо Янев всеки матч с оставка в ръка. Така че, пичове, бъдете малко по-хъмбъл, приемете загубата са от Офи Крик утре и всъщност отивайте в Лигата на конференциите, ние си играем в Лига Европа, отново си спечелиме българското първенство, спечелиме купата на България, сега на 9 септември спечелиме и суперкупата, така че не знам какво се обаждате, пичове.